Сещаш ли се за онова чувство, когато влезнеш в някоя стая да търсиш нещо и след 2 секунди вече си забравил защо си там? Има много интересна наука зад това. Можеш да използваш в твоя полза, за да трикваш мозъка си. Аз го правя доста успешно. Това се нарича doorway ефект. Това се случва, защото мозъкът ти създава граници и прави ограничения всеки път, когато навлезеш в ново пространство. Изследвания от учени откриват нещо изумително. Това е, че възприемаме спомените и времето различно спрямо мястото, на което се намираме. Така, нашия майндсет и времето напълно се променят спрямо обстановката, в която се намираме. И сега ще ти кажа как точно можеш да използваш това в твоя полза. Например, аз всеки път, когато влизам в стая, си казвам: това е портал към повече успех. Или дори преди, когато имах изпити в университета, влизайки в изпитната зала, си казвах: активирам режим, фокус и продуктивност. И действително, мозъкът ти се настройва на такава честота. Той така или иначе си сменя режима несъзнателно, защото не го правиш съзнателно. И ти какъв портал би искал да активираш, когато влезеш в ново пространство? Напиши долу в коментарите и ме последвай за още.